Днес рисуваме като кого? Как се казва? Пикасо. Точно така. Като Пикачу. Пикачу или Пикасо? Пикасо. Но като е Пика. Но като кажеш Пикасо, става? Какво става? Не знам. Месо. Месо. Я кажи гърне. Да. От гърне, като го повтаряш, става гърне. И така. Да. Негър, става гърне. Става негър. От гърне става негър. Защо Пикасо рисува толкова странни картини? Да. Има толкова странни картини. Тони? Лили има кремвер. Лили има кремвер. Айде, Пикасончовци, да видим какво ще стане на края. Пикасо! Пикасо рисува кремвир. Аз съм Пикасо и рисувам кремвер. Айде. Добре, почваме с цвят.